Tonight we dine in hell. Това не беше много... Може да си щупи. Не ли си щупи ножа? Не, той е бутафорен. И ще ти покажем бутафорен бой. Не искам. Какво ли се представете? Аз се бяхме подготвили. Да, представете се. Аз съм Леонид! Предводител съм на 300 спартанци. С мене! Дигни малко камените, да не изкорми тука. Да. С мен един от най-храбрите ми войни Гастрит! Да покажем бутафорен бой. Той е от славна рода. Брат му е Пандесит. Баща му е най-надареният спартанец Четвъртит. Четвъртит, Сухит, да не превъртит. Чичо му е митрополит. А братовчет му е недоразвит. И те така. А така. Е това. Точно така. Айде. Евала. Добре. Аз курсом. Ръчет ми е последния оцелял, защото, както знаете, при нас спартанците, всеки, който се роди умствено или физически недоразвит, го хвърлят в пропаста. Така е! А при вас го правят или депутат, или футболист от Левски, или ССК. Малко известен факт е, че ние сме измислили фет бърнара. Какво сте измислили? Фет бърнара. Какво е това? Добавки хранителни. Боре, какво е фет бърнар? Хранителни добавки. И те така! Зато буквално преведено такова, което гори мазнини. Да, не съм пил от тях. За съжаление. В една от нашите фитнес зали за първи път се произнасят свещените слова "Баси големите ръки, човек! Урска работа!" И те така! А така! Точно така! Древният свят е суров. Да! При нас мъченията са много разпространени. Има какви ли не мъчения, кое от кое по-страшни и ужасни. Но има едно мъчение, което наричаме българското мъчение с глад и бой. Ай така! То е най-страшно. Да! Наричаме го Нешка Робева. Престани! Трябва да ви кажа, че ежедневието ми на мускулес полугол предводител на спартанците... Ти си мускулес полугол предводител. Моля? Ти ли си мускулес полугол предводител? Да! Иди ти да се преоблечеш за 3 минути! И ела тук! Полугол! Що си чурапогашник? Това е чурапогашник. Да, чурапогашник е. Нямахме време. При нас е зима. И те така! А така! Престани. Престани. А, и аз така. Ежедневието ми на мускулест полугол предводител на спартанците генерира голям стрес. Веднъж по време на поход се натъкнаме
на един български предводител, който имаше армия само от жени. Аз, разбира се, застанах и величествено пред него, показах си плочките на корема и заявих: аз съм Леонид! Леонид с 300 спартанци! А той ми каза: аз съм Христо! Христо с 100 манекенки! И така! А така! Но и в Спарта... Чакай да поема аплодисментите. Предаването ще свърши. Но и в Спарта не е лесно. Да. Върнах се от война веднъж, отидох да се видя с жената. Кога? Махнах и веднъж, това е любимият ми въпрос. Да. Защо? За да й махна девствения пояс, който й бях сложил, за да я пазя, да се пази, докато ме няма. Кога? Когато бях на война, с теб. Прегърнах я, целунах я по устата и си казах: ей, много съм тъп. Що не се сетих да й сложа десен пояс и на главата? Още, можеш. Престанете! При мен! Веднъж! Я стани. Не, той ще ми пази гърба. При мен веднъж дойде персийски емисар да преговаря с Назе. С кого? С Назе. Речи ми: по-добре се предайте, защото нашата армия ще изстреля толкова много стрели, че ще затъмни небето. Аз му викам: идеално! Значи ще ви мъндръсаме на тъмно. Аз по принцип съм безстрашен войн, но помня един случай, в който си напълних гащите от страх. Веднъж преди една битка при мен дойде моя водач Леонид и ми каза: виж хоризонта, гастрит. Това, което се задава, е нещо много лошо. Да. Този войн не знае какво прави, когато изпуши от уния хубавите цигарки. Ще стане страшно. Този войн от персийската армия ли? Попитах аз. А той каза: Не! Ицо! Хазарта! О, славни Леонид! Видя ли как се подлизнах? Сандалит, те спътит! Както виждаш, при нас сандалите нямат номера. Поне не си бос! Карина там. Най-ужасното... Важното да се не насери, това е давай. Най-ужасното ми преживяване не е от битка, а от един спартански лагер. Бяхме на Шкорпиловци и понеже бяхме много войни, спахме на двоетажни койки. Аз спах на долната и посред нощ усещам, че нещо върху мене капе. Заспъртя ужасно и аз се досетих какво става. Веднага почнах да ръгам с копието война над мен. Викам: ей, събуди се, акаш! Той ми вика: леко бе, аз не спя. Значи се спартанците. Но с таки... Не се смей! За нас спартанците семейството е много важно. Ето ония ден дойде при мене моята тъща паразит. Даде ми... Той беше. Така беше. Искам да бъдем страшни будофорит. Айде, Значи дойде моята тъща паразит. Даде ми една торба с пари и каза: Леониде, разбрах, че Ксеркс погребал тъща си в специална пирамида. Не знам какво ще правиш, какво ще струваш, но искам и аз да бъда погребана в пирамида, каза ми тъщата. Аз, разбира се, изчезнах за няколко дни и след това се върнах небръстнит. Скръвясали очи и казах: майко, не ме питай какво съм правил и какво съм преминал, но ми казаха, че утре трябва да се готова.